Здрасти! Сигурно се чуеш какво да гледаш. Ами нали за това съм тук, за да ти дам една полезна информация, вместо да научаваш информация, която въобще няма да ти е полезна през живота. Затова, хайде да започваме, защото съм ти приготвил много интересни неща. Взимаме си един лист, на който ще напишем информацията за динозаврите. Какво ти си помисли, че ще мога цялата информация за динозаврите да напиша на един лист? Това няма как да стане, затова тук ще напиша най-важните неща, а останалата част ще разкажа в видеото. Затова хайде да си напишем като първа точка какво са динозаврите. Динозаврите са животни от клас влечуги. В продължение на повече от 160 милиона години, започвайки от късния Триас преди около 230 милиона години, те са най-широко разпространените сухоземни гръбначни животни. Те са много разнородна група животни, а птиците с повече от 9000 вида са най-разнородната група съвременни гръбначни след бодлоперките. Освен птиците, палеонтолозите разграничават над 500 рода и 1000 вида динозаври. Динозаврите присъстват на всички континенти, както като съществуващи днес видове птици, така и като фосилни находки. Вие какво си мислите? Че сега щраусите, гълъбите и всички останали птици не са динозаври? Само се шегувам. Част от динозаврите са растителноядни, а други хищни. Някои се движат на 2 крака, както ние хората, други на 4. А трети могат да ходят и на 2 крака, и на 4 крака. Много видове са развили сложни скелетни форми, като брони, рогове или черупки. Вау! Колко много неща научих! Защото аз преди си мислех, че динозаврите са някоя силна котка, че да не казвам и куче. Добре, хайде да продължаваме с втора точка, която ще бъде видове динозаври. За един от най-ранните известни днес динозаври се счита страйкозавърът. Леле, колко много страйкове е направил! Живява преди 228 милиона години. Частично запазен скелет от него е открит в територията на Бразилия. Големия пищял и дългата бедрена кост са характерни за бягащи животни. Сигурно аз ще ги изпреваря. През 1963 година в северо-западна Аржентина е описан ереразавър. Преди непълният скелет на древното животно, учените не успяват да го класифицират. Едва през 1978 година е открит по-запазен скелет от ереразавър. Тогава той е класифициран като примитивен теропод. Откритият в Мексико вид Талахейл потвърждава връзката на еразавъра. Ереразавърът достигал дължина до 4 метра и тегло 200 и 250 кг. Леле, това дори и скалата няма да може да го дигне. Леле, какъв странен вид! Толкова много неща могат да се кажат за него. Ами добре, и с тази точка приключихме. Да продължим с последната точка, която е наистина важна и е добре да разберете какво всъщност се е случило. Затова си пишем като трета точка загиването на динозаврите. Така, метеоритът пада към Земята. Това е доста голям проблем, защото така динозаврите загиват. Защото при ударът към Земята стават земетресения.
Гадно, но всъщност наистина е така. И от тези земетресения няма спасение. Другото нещо е, че когато метеоритът се удари към Земята, дава такава радиация, стига до ядрото и с тази радиация се обхваща цялата вода. Представете си, цялата вода. И от тази вода се превръща огненият дъжд. От този огнен дъжд птеродактилите умират и след това и останалите динозаври, като разбира се огненият дъжд запалва горите, запалва храстите и дърветата. Това е информацията, която подготвих. Надявам се да ти е била образователна и полезна. Сега те оставям и нямам търпение за следващия видеоклип.